Постригах един приятел веднъж в тоалетната. Първият му въпрос е колко пари ще изкарам като браснар. Аз съм триъгълници, отзад съм оставил триъгълник. Ама с коса. Помняш ли си някаква конкретна ситуация, в която, примерно, е било много весело, много забавно? Това не е за пред камера. Ти ще го оставя. Ти си на колко, нека да знаят На 16. хората, на 16 години. Разкажи на нашите зрители, ще е интересно. И вече е браснар, учи, работи и си има и приятелка. Да. Здраво, Марто, как си? Супер. Заповядай. Здравейте, приятели! Добре дошли в новия подкаст на Столът. Днес първи гост ще е Мартин. Мартин е мой ученик и той ще разкаже повече за професията браснар. Здравей, Марто, как си? Здрасти, добре съм, ти как си? Добре. Каква ще бъде твоята прическа днес? 6 милиона отгоре и мидфейт. Шестица, мидфейт. Да. Добре. Искаш ли да разкажеш на хората, които ще гледат този подкаст, как реши да станеш браснар? Става ми интересно. Постригах един приятел веднъж в тоалетната. Интересна първа пострижка Да. в тоалетната. Ма това в училище ли? Не, в нас. А във вас? В банята? Добре, така звучи по-добре. И интересно ми стана и накрая реших да се запиша на курс. Браво. Да го пробвам. Как се ориентира да дойдеш при мен и как разбра за мен? Приятелката ми показа. Твоята приятелка. Да. Браво, ти си имаш приятелка от колко време? 4 години. 4 години. А ти си на колко, нека да знаят На 16. хората? На 16 години. Моят клиент и ученик и гост е 16 годишен и вече е браснар, учи, работи и си има и приятелка. Да. Браво, Марто. Колко време минало, както изкара курса? Сигурно вече половин година има, даже малко повече. Браво. И как се развиваш като професионалист? Всеки ден по-добре става. Браво. Имаш клиенти? Да, всичко е супер за сега. Браво. Много добре. Сега много интересно, повечето хора ще се питат как съчетаваш училището с професията. Не е толкова трудно. Как намираш време? Да кажем, какво ти е ежедневието? Ставаш сутрин? Ставам сутрин, отивам на училище, уча колкото уча и после отивам на работа. Нямам чак толкова работа, че да ми става трудно. Не те натоварва. Да, не ме натоварва изобщо. Браво. Това е много хубаво. Да. С времето става малко по-трудно. С времето, да. Така трупаш ценен опит. Да. Да съчетаваш нещата. Повечето браснари, когато завършат курса и започнат работа, в самия процес на намиране на клиенти се налага да работят на две места. Може би знаеш. Да. Но при тебе е свързано с училище. А как ти влияе на училището? Не е добре. Не е добре. Да. Няма толкова време да уча. Ама се справям. Това е добре, че все пак се справиш. Да. Какво беше най-голямото предизвикателство за теб, когато стана браснар, което ти беше най-трудно да научиш? И как го преодоля? Най-трудното е, може и да ставам сутрин да работя. За училище не ставаш ли сутрин? Ставам, ама там е наложително. Избор нямам. Аз го правя по желание това. Тъй, че може би това. Така е. Свикнем с времето. Може би хубавото е, че превръщаш хобито ти в професия. Да. Нали? Да, по този начин може би преодоляваш. Да, и се свиква. Това е много добре. А като започна да се занимаваш с тази професия, кое ти беше най-трудно да научиш? Фейда. Фейда? Да. Особено на дълга коса. Тоест отгоре да е дълга. И отстрани някакъв фейд, както и да е. Справяш ли се? Вече
всичко е супер. Кое беше, така да кажем, какъв беше ключът за Притеснявах научиш се фейда? по-скоро. Притеснението? Да, може би това. Мгм. Това ми беше проблема. Страх ме беше да кача машинката нагоре. Да качваш нагоре. Да. Може би е често срещано, на мен самия също това ми беше проблема, когато започвах. Много ме беше страх като цяло да взимам косата. Това ми беше. Се си представях, че ще го кача някъде нагоре и ще стане Точно това нова беше. номер навсякъде. Коя е най-интересната прическа, която си направил до сега? Имаш ли такъв случай? Или си повечето еднотипно? По-скоро са еднотипни. Няма нещо по-специално. Фейт, предполагам. Да, фейдове. Най-търсената прическа. И тейпари. Тейпър. Да. Как се справиш с тейпър? Супер, в началото бях доста зле и не исках да го правя изобщо, но са Кое те по-удобно. притесняваше на тейпър фейда? Самата преливка е като от всякъде, отзад. Преливката отзад ми беше доста трудно. На мен пък ми беше точно обратното. Аз отзад нямах проблем, защото свиквах да изтънявам, нали, в задната част врата. Той така или иначе повечето хора искат да е изчистен, нали, защото къде расте най-бързо косата? На врата и около ушите. Ето това е. Виж, все още помни всичко. Браво. Какво те впечатли най-много в курсовете, когато караше при мен? Беше приятно да ходя. Беше ми приятно, не беше досадно, че да го уча, като в училище повечето неща. Тоест самата атмосфера ти беше Атмосферата, да. приятно. Браво. Да. Това е много хубаво да го чуя. А като начин на обучение, което те впечатли? Че ми го показваш и и че ме изпитваш постоянно, да не го забравям. Нали, това изпитан метод, аз го научих Да. от моя учител, Асен Налбантов. Ако гледа, да се чувства поздравен. По същия начин той изпитваше, понеже ние бяхме по 3-4, по някой пъти повече. Той изпитваше всеки един в процес на работа. Сега какво правиме, кое е важно да знаем тук, там, нали, машинки, номера и така нататък. Радвам се, че си запомнил повечето от нещата. Как се възприема тази професия от твоите набори? Нормално. Като знаят, че си ученик и вече работиш, нали, си се насочил в дадена сфера. Кефът се. Тоест не го приемат като все едно си някакъв изпаднал, нали? Да. Почваш да работиш, защото примерно ти трябва пари някъде. Не, кефът се. Браво, това е много добре. По наше време беше друго. Сега къде работиш? В Бояна, в едно студио за красота. Ами работи, защото скоро може да се преместиш. Да. Къде се виждаш в близкото бъдеще като професионалист? Как си представяш, че ще се развият нещата? Ще имам пълен график, например. Тоест за момента те вълнува най-вече график. Да. Повече график, повече опит. Добре, много добре се ориентираш. Тоест, ето, това ми харесва в тебе, винаги съм го откривал, че имаш подход и гледаш стъпка по стъпка. Да. Нали, аз на твое място бих отговорил, аз се виждам с 5 салона. Няма да е лошо, ама. Да, а ти караш стъпка по стъпка, което е много добре. Да речем, че си напълниш графика близката една година. Нали, имаш съученици, това при теб е най-лесното, че докато си ходиш в училище по коридорите, тук мога да ти дам карт бланш, какво да направиш, правиш си едни визитки, раздаваш си навсякъде и клиентите много лесно могат да те намерят по този начин.
след като си напълниш графика, мисля ли си какво следва натам? Ми, не съм се замислял толкова. Някой по-голям салон Но нещо от сорта, да, нещо от... или директно да отвориш той? Не, директно няма да отворя със сигурност. Още ми е рано да отварям салон. По-нататък може би. Това е много добре. Тоест, не си алчен, не искаш да грабиш веднага. Ами да. Знаеш ли, сега като си говоря често с хора, които искат да се записват на курс, има такива, които първият му въпрос е колко пари ще изкарам като браснар. Нали? Ти задавал ли си го този въпрос? Естествено. Че съм си го задавал. Какво си мислил за браснарите като цяло? Еми, Как си ги представяш? Колко пари мислиш, че изкарват? изкарват се пари. Въпросът е, че вече като си опитен се изкарват пари. Точно така. Не може веднага да изкарваш пари. Забелязваш ли, че самата професия трябва да ти допада? Да. Да ти е точно както при тебе, да ти е хоби, да го правиш с удоволствие и тогава нещата се получават много по-лесно. Абсолютно. Тоест парите не са основата на всичко. Да. Какви са ти съветите за останалите момчета, за които искат да записват курсове, да станат наши колеги, да се ориентират в сферата на браснарството? Да не го правят за парите само. И да тренират повече. Да практикуват. Да практикуват, това е най-важното. Кое беше най-запомнящото се от курсът ти при мен? И колегата ти Янди. С него беше забавно. Което забавляваше най-много. Имаш ли, спомняш ли си някаква конкретна ситуация, в която примерно е било много весело, много забавно? Това не е за пред камера. Разкажи на нашите зрители, ще е интересно. На телевизора гледахме... Какво пускахме на телевизора? Това може да бъде само в някоя браснарница, никъде другаде. Разхождаха се каки. Пускахме си модели на бельо, които се разхождат по подиума и така забавлявахме клиентите, които чакаха. Да. Беше си атракция. Така е, това е трик, това е браснарски трик. Да се даде повече време. Нещо друго спомняш ли си, което да ти е било забавно? Хумора му. Да. Друго... Общо взето, виждаш ли кое е много важно в нашата професия? Че ние трябва не само да забавляваме клиентите, а да си правим работата по-лесна, като се забавляваме, нали, докато работим. Иначе става скучно, виждаш колко време, нали, ти отнема да прекарваш в салона, когато работиш, и ако атмосферата не е приятна и е скучно и е тихо. Повече време се усещаш, че си там. Да, и самите клиенти, нали, не са същите. Няма да предпочитат да дойдат при тебе, ако знаят, че ще мълчат, примерно ще им е тъпо, отколкото да отидат на някое място, където ще се смеят, че гледат някакви как се разхождат там, примерно. Има салони, което на мен ми идва малко too much с чалгата, нали. Вече При нас голям проблем беше с колегата в началото с музиката, защото аз си пусках метал. А той откачаше. Не му е било приятно. Само викаш, какво си пуснал тия тропаници? При теб как е обстановката в салона? Нормално, готино е. В смисъл, ти работиш в салон, в който има, нали, дамско постригване, не си сам. Предполагам, нали, има фризьорки. Да, говорим си, забавляваме се. И там е забавно. И там е забавно, да.
Добре. Да, и с клиентите си като си Кои са говориш. по-големи простаци? Жените или мъжете? Я кажи. Мъжете. Мъжете, да. Тук печелим точка. Ще усмяташ така. Аз съм чул, че жените са много по-вулгарни. Той е за човек. Това... Да, принципно верно е за човек. Има жени деца по-зле, ама Може би ние просто се събрахме много простаци на едно място. по-скоро да. Но пък никога не ни е скучно. Коя ти е любимата прическа на тебе? Или, да кажем, кое ти е най-лесно да го правиш? Бъскат може би. Бъскът. Тя е Да. доста често предпочитана. Най-лесно е, приятно е да я правиш. Няма какво да объркаш. Така е. И изглежда добре. Изглежда добре, да. 90% от Лесна е за поддръжка. Да. Знаеш, има момчета, където нали, са идвали при мене, искат някакви сложни прически. Принципно аз, когато започнах да се занимавам с това нещо, фейда изобщо не ме интересуваше. Някак си виках, това е много лесно. И гледах такъв стил, примерно английски, холандски, нали, с помпадурите, с... Да. Там, нали, главно по тия земи там се носят така, холандците много обичат такива прически. Исках да се науча да го правя това. Ми се виждаше страшно сложно, нали, то не че е лесно. Но започнах оттам. И фейда в началото ми куцаше страшно много. Обаче, като научих да правя по-сложното, след това ми беше много лесно да разбера другите. Какви са ти плановете, като завършиш? Може би, като завърша някой салон, да си отворя. Почваш Да. директно работа. Да. Нещо смяташ ли да учиш някъде, да запишеш? Да, искам да уча. Не съм решил още какво. Но нещо ще уча. Със сигурност. И отново ще ходиш, ще учиш, ще работиш, да. няма да се откажеш Няма толкова лесно. от бръснарството. Браво. Но като те слушам, направо си мисля, че това е призвание. Да си бръснар. Какво ще кажеш за гаджето, как ти влияе тя? В смисъл, как намираш време за нея, между ученето и работата? Намира се. Не се ли карате? Не ти ли казва, ти ходиш при някоя друга, тук и ме лъжеш, че Има такива моменти, ти в салона да постригваш. Има такива моменти, но... И ти какво кажеш? Как се оправиш с тази ситуация? Не знам и аз вече. Вече сте си свикнали. Да, това вече е нормално. Да те ревнува или да се карат? И две. За 6 години достатъчно сте стиковали. Да. Какви са твоите клиенти? Можеш ли да разкажеш повече на нас? Най-често млади хора, Какви са техните истории? Кое най-много те впечатлява, когато си говорите? Имаше един от Америка завършил, там беше може би... Завършил образование? Завършил образование, но не помня какво. Много готино момче. С какво те впечатли? Каква му беше историята? Че е учил, че се е напълнил. Не се е отказал. Да не се е отказал от ученето? Да. Защо там толкова е трудно? Като си сам в друга държава. Определено е трудно, да. Не е приятно. Аз също съм бил в Америка, само че не съм учил. Нали, там не съм се сблъсквал с тези проблеми. Но определено бих казал, че има неща, които са много по-сложни. Друга държава си е. Много по-трудно някак си е да се изградиш там, за разлика от България. България е много по-малка държава с много по-малко хора. Тук много по-лесно можеш да станеш известен по някакъв начин. Но за съжаление, най-често нашите известни личности го постигат с простотия. Това е на модерно са. Да, какво ти е мнението за социалните мрежи, за TikTok, за
твоите набори, които сега се развиват? И просто ти е. Няма губене на време. Ма като ти е скучно и някакво друго да правиш. Си ровичкаш в телефона. Добре, защо повечето хора, примерно, не се ориентират като тебе, да започнат някакви курсове или да се развиват по някакъв начин? И няма Къде идея. мислиш, че е грешката? Не знам, мързал сигурно. Мързав. Да. Друго няма какво да е. Аз мисля, че те повечето, нали, твои набори трудно намират стимул в нещо. Може и това да е, да. Ти, примерно, как намери стимул? Кое те вдъхнови? Просто защото искаш да го правиш? Или това е, да кажем, професията, която те устройва най-много спрямо това, което друго може да правиш? Може би устройваме най-много. Ми е интересно. То другия вариант, ако не бях връзнал, мислех да Какво работя в щеше магазинче. в магазин? Да. Като и да, продавач? да си седа и да маркирам неща. Но пък много скучно. Тук има парадокс, защото реално ти виждаш колко уморително е, когато имаш повече клиенти. И седиш на край, да. Да, и няма място за мързъл. Нали, в обратния вариант казваш ми да се седа там, да си почина. Това беше другия вариант. Но пък много скучно е там. Седиш по цял ден на едно място. До сега работил ли си нещо друго освен бръснарство? Не, нещо друго не съм работил. Беше ми споделил, че баща ти има фирма за върти. Да, това не го зачитам много за работа. Защо? Разкажи. Защото аз отивам, сядам си, направя нещо за 2 часа и това е. Какво правиш най-често? Каква ти беше работата? Сглавям някакви неща, носа. Хамалски. Горе-долу, да. Беше ми разправила една история, как си тръгнал да помагаш на баща си с някаква врата. И какво стана? Това не ти ли беше първи и последен ден или? Не. Т.е. имаш някакъв опит преди това. Това беше преди 2 години, мисля, че. Т.е. ти си бил на 14. Да, аз помагам от 10 годишен сигурно. Браво. Колко съм ви помагал тогава? Важното е, че си имал желание да се опитвал. Да. И каква беше ситуацията? Разкажи за случая. Голяма врата, антипаник, май се казва. Антипаник. Те, дето са изходните. Ако има пожари, такива глупости, в мола на Бережка. Сетих се. Такива големи, трябва да я махнем. Тя е тежка, тя е сигурно 150 кг. И вие двама човека трябва да да. Мале, това по 70 кг горе-долу, ама то май е по-неудобно да го хванеш, то е неудобно. отколкото самите. То винаги е неудобно, отколкото... То не е тежко, то е неудобно. И какво стана? Имаше там Добре, че имаше работници да хванат вратата. Добре, че нямаше стълби, май. С стълби изобщо нямаше да се съглася да я мърдаме. Гало! Да викаш по-добре да съм бръснар. Да. Нашата професия е интересна. Знаеш ли, освен това, че нали, си правиме прическите и така нататък, при нас е много интересно, че се запознаваш с много различни хора. Да. И черпиш от тяхния опит, от техните истории. И това е целта на този канал. Да можем да стигнем до историята на всеки един човек. И повечето хора, нали, да имат гласност, някой да ги чува. Има хора с каузи, нали, които дарят много неща за благотворителни цели и така нататък. Никой не ги чува. Всъщност героите в днешно време никой не ги вижда. Там е проблема. Има много хора, които помагат за много неща, на много хора, други, но никой не знае за тях. Идеята на канала е да можем
да стигнем до тия Те хора и да хора. ги представим. Как ти се вижда идеята за нашия канал? Много готино. Харесва ти? Да, няма друго такова нещо. Как се чувстваш на стола? Готино за първи път ми е. Обикновено си от другата страна. Обикновено, Искаш да. ли нещо за пиене? Една водичка, ако може. Мор съм. Мерси. Бай ти тъпата реклама. Ти ще го оставя. Сам не се нали бе, като ти се пие. Когато ти се пие, не се нали бе. Пиеше ми се. Сега ще кажеш, искам да ходя клепа. Сега ще скубаме малко, защото ножицата е нова и не е разработена. Така че... Мълчиш, знаеш как е. Да. Да, аз скуба всеки ден. Или скубате. Скубаш ли ги? Не, понякога. Я кажи, какво е отмъщението на бръснаря? Не, правил съм триъгълници, отзад съм оставил триъгълник. Ама с коса. Как е? Правиш фейда и оставяш триъгълника така? Не, направя фейда и ето тук го правя. Ето тук. Добре, не се ли е случвало някой да се върне и ти кажа, бе, брат, Това ми е какво приятел, си просто ме изнерви. това е преби, другарче. Аз го бях направил и по средата, фокрайдер му бях поставил. Верно ли, бе? Да. А той ми каже, махни го. Там го махнах. Ма ти го направи, му го показа, така ли? Не, той си го напипа. Сега си го смисъл, така си погледна фейтъл, сети там, че нещо съм правил. Ма пак му го оставих. Да, много трябва да внимаваш с бръснари. Да. Я кажи ти откъде за идеята да правиш такива тъпоти. Това сам си го измисли. Добре. Помислих, че някой ти е помогнал. Не, това сам си го измисли. Някой на име Анди. Добре, Марто. Харесва ли ти фейда? Супер е. Добре, радвам се. Отгоре минахме с 6 номер. Да. Нещо друго? И Да оформим ми контурите. перчем, да. Окей. Че нещо... Оформяме контурите и приключваме. Спомням си, един път ми беше пратил снимка. И ми викаше, брат, как да оформя този контур? И аз гледам снимката и викам, брат, как да ти помогна? Снимката. Какво стана, я разкажи. Не, просто го качих нагоре. Тоест прекалено го дигнал. Да, друг избор нямаш. Как го оправи? И това е, в смисъл, аз не го бях качил и сега го качих. И аз ти си го оправил, като си го качил по-нагоре. То наистина не е друг избор. Къде беше грешката? Беше крив, или? Крив го направих много. Беше като мен. Не беше нарочно, нали, като Не ония беше, приятел с тривани. Това имаше и такива дупки като мене за това. И се чудех какво да го правя. Как най-ясно можеш да провериш дали е крив? В огледал, като застанеш отзад, може да е най-лесно. Да. Гледам някои бръснари, така ги въртат. Мен винаги ми е било най-лесно да застана просто също огледал. Милиците да се заставам и отпред също. Помага. Използваш ли някакви продукти на твоята коса? Не, нищо не слагам. Кои са най-често използваните продукти, които слагаш на клиентите ти? Пудра или може би вакс. Аз използвам най-често матовата паста. Да, също. При нас, българите, може би съотношението между нормалните хора и плешивите е много голямо. Тоест плешивите в България са много. И най-често ползвам матовата паста, понеже не придава този мокър ефект, който кара косата да изглежда по-рядка. И затова, може би, това ми е най-използваният продукт. Тя е готина. Да, хубаво.
Няма да я рекламираме в момента, защото не ви плащат. Не плащат. Ще почна тогава. Как е? Супер. Okay. Нещо друго, Марто? Да. Бъркане в носа с такова маска. Мора се избива на простотира вече. Да, Марто, искаш да сложим някакъв продукт? Пудра може би. Малко пудра. Аз си преди малко казах, че нищо не слагам. Да сложим малко пудра. Ти нали ме питай без това преди малко. Дали слагам нещо, и аз казах не, и ти... Това ще е кътнато просто. Да, то половината ще е кътнато, то се направо се Мога накрая такова за бупърс. Това ще е интересно. Да, то това ще е най-интересното от всичко, май да ти кажа. Да. Брат, ако ме питаш за какво ти служих тази пудра и аз не знам. Ама аз ти казах, то няма какво. Не, добре стана така. Малко отида на такова, как се казваше това, френч кроп. Френч кроп. Да. Късо е. Късо е, ама малко на такова ми мяза. Малко да. Нямам толкова текстура в косата. Ти трябва да ти е доста по-дълга. Да. Но заради контурите и късия бретон заприлича малко на френч кроп. Окей. Марто, беше ми много приятно да си и голяма чест за мен ти да си първият ми гост в канала на Стола. Забавлява ли се? Много. Доволен ли си от прическата? Много. Радвам се. Беше си... Мога да си ходиш. Честито, брате. Мерси. Надявам се пак да заповядаш. Винаги.